Лавандулата е ароматна и красива, нежна и таинствена. Лавандулата е едно от най-широко използваните маслодайни растения. Тя е позната още от древните египтяни, гърци и римляни. Използвали се я при инфекции на гърлото, запек и болки в гръдния кош, като антисептично средство в обществените бани. Още от средновековието лечители са използвали лавандуловата вода и олио против въшки, а завързани сухи цветове в торбичка са идеално средство за прогонване на мулци, дървеници и комари. Лавандулата е не само естествен антибиотик, антисептик, антидепресант и детоксикант, но също така засилва зарастването на рани и предотвратява оставането на белези. Една капка лавандулово масло върху марля, лейкопласт може да ускори заздравяването на рана и да предпази кожата от инфекция. Една капка масло върху възглавницата или няколко капки във ванната вечер могат да подобрят съня. Ако човек е разтревожен, вдишвайки аромат на лавандула се успокоява и релаксира. Специфичният и лек цветен аромат предизвиква усещания за хармония и младост.